Нараства броят на болните от вирусни заболявания, като засегнати са децата, най-вече предупреждават лекарите. При тях заболяването протича бързо, а не липсват и осложнения. Отиваме сега към Руми Попова, която е с педиатър, който ще даде повече съвети и за родителите и ще ни разкаже за това как протичат тези заболявания при най-малките. Руми, здравей! Добро утро. Да, непостоянното време, което напоследък, знаете, от минус 8 стигна до плюс 15 през последните дни. Затова съм при доктор Бисер Тодоров, който ще ни каже, кое ни разболява, докторе, променливото време или грипна вълна се задава, кое от двете? Със сигурност все още грипна вълна няма. В смисъл няма деца разболяващи се от с симптоми характерни за грип. И доколкото знам, все още няма изолирани. Май един изолиран човек има в България, който е пътуващо друго място. Но не толкова променливото време, колкото промяна в начина на живот на хората. И все пак има по-висока заболяемост. Да, има по-висока заболяемост, но тази заболяемост има две части. Едната са си характерните за този сезон инфекции на горни дихателни пътища, респираторни вируси и вируси от техната група. И има една особеност, която не е съвсем характерна за сезона в момента. Специално тук и на няколко места в България, доколкото знам от колеги, се случва разпространението на един група ентеровируси, които причиняват гастроинтестинални симптоми, в смисъл симптоми от страна на храносмилателната система, свързани най-често с гадене и повръщане и при по-малките деца и разстройство. Всеизвестен факт е, че родителите са най-притеснени в първите часове на заболяването. Какво трябва да направят те в такъв момент? Всичко зависи от тежестта и изявяването на симптомите. При големите деца нещата са сравнително елементарни и контролируеми. Но когато става въпрос за малко дете, оценяването на състоянието на самото дете е много важно да бъде извършено от лекар. Не казвам веднага, но казвам в обозримо и нормално време, тъй като забавянето, особено при най-малките деца, особено при този вирус, свързан с и заболяванията, свързани с храносмилателната система, много бързо може да доведе, особено малките деца, до тежко обезводняване, което налага постъпване в болница и неприятни процедури за самото дете в последствие. Така че оценката на състоянието на детето е работа на специалистите. Винаги трябва да се търси тяхната помощ, когато става въпрос за дете под 3 годишна възраст в първите 24 часа. И вече оценката при по-големите деца да бъде в не повече от 24 часа, да бъде оценено състоянието на детето, ако симптомите продължават да са налични. Ваши колеги твърдят, че затворените пространства разболяват децата. Така ли? Ако да, какво да направят родителите? Да, затворените пространства разболяват децата. И това е свързано също така, се свързва с сезона. Ниските температури затварят хората в затворени помещения, децата в детските градини, от детските градини в колата в къщи, не излизат на открито и това е свързано с честото разпространение на този тип вируси, свързани с инфекциите на горните дихателни пътища. Това, което трябва да правят хората, е да се грижат детето им да излиза навън, независимо от атмосферните условия. Даже и сурови атмосферни условия до минус 5 градуса не са противопоказания едно дете да прекара няколко часа. Говоря за по-големи деца, разбира се, навън на открито, тъй като това оздравява до една степен имунната система, промяната в двигателната активност на детето също има ефект по отношение на децата и това е една от причините. Една от причините е начина на живот. Другата причина си е чисто автоматична, свързана с промяната на имунната система при адаптирането им към условията на околната среда. Примерно, жлезите ви с вътрешна секреция и хормоналния ви баланс е един при минус 5, друг съвсем при 15. И когато става бърза промяна в температурата, това предизвиква един стрес за човешкото тяло, който е свързан с промяни в реактивността на имунната система. Коронавирусът все по-често се проявява. Как е при децата? Да, проявява се, но в момента коронавируса се наместил там, където си му е мястото. Той е един обикновен респираторен вирус, който не причинява нещо особено, въпреки положителните секрети, които се виждат от време на време.
той оздравява, както си е оздравявал преди да стане известен във времето на корона кризата. Какво е мястото на антибиотика в тази ситуация, когато детето заболее? Много внимателно трябва да се преценя кога ще се даде антибиотик, и в никакъв случай не бива да се дава антибиотик в особено началните фази на една изявена вирусна инфекция. Тази преценка, за щастие, с ограничението, което наложи електронното изписване на антибиотици, дава резултат, тъй като употребата на антибиотици спада или поне е оторизирано от лекар, който с електронния си подпис казва, че да, този човек трябва да пие или не. А не както беше преди, всеки човек отива в аптеката, купува си антибиотик и мисли, че се лекува, а всъщност вирусите не се влияят от антибиотици. Антибиотици са медикаменти, които въобще не въздействат на вирусната инфекция. Да, понякога от вирусните инфекции настъпва бактериално усложнение, което изисква антибиотично лечение, но тази преценка трябва да бъде направена от лекар, а не от човека самия за себе си. Чувала съм да казват, че първите 3-4 дни на едно вирусно заболяване, ако то не бъде овладяно, особено при деца в възраст до една годинка, може да се превърне в бактериална инфекция. Как родителя да разпознае това? По принцип може, но вероятността е под 20%. Тоест в 80% от случаите детето ще оздравее със сигурност без антибиотик, даже и без кой знае каква намеса от страна на лекари. Сега може да прозвучи като любопитен факт това, което казвам. А антибиотичното лечение трябва да бъде назначено след сериозна оценка. Тоест след четвъртия ден задължително се изисква специализирана преоценка на лечението на този човек, дете, възрастен или който и да е, за да може изписването на антибиотик да има ефект и резултат. В противен случай има вируси и особености на определени вируси, които продължителността е малко по-голяма от 4 дена и всъщност отново не се нуждаят от антибиотично лечение и изписването на такова е противопоказано, особено самоизписването и самоназначаването, което се случваше досега. Хубавото на електронните рецепти, че това малко като че ли се поограничи. Едно хубаво нещо може да се каже. Да, с имуностимулантите да бързате ли родителите какво да правят точно в този момент, докато грипът още не е настъпил? Пак всичко зависи от конкретния човек, от детето, от възрастта, от конкретния му имунен статус. Да, в някои случаи помагат. И не когато имуностимулантът е със съмнителни качества и повлиян от реклами, които сме видяли под телевизията, защото напоследък идват в кабинета деца, т.е. родители, които казват, че пият 9, рекорда ми беше, изброих оня ден, една жена ми каза, че пият 9 неща, от които нито едно не е лекарство, но тя твърди, че си лекува детето, защото всичките неща, които ми изброи този човек, са хранителни добавки. В никакъв случай нито са имуностимуланти, нито са лекарства, в какъвто и да е смисъл на думата. И на финала в едно изречение кажете ни вашата препоръка, за да предпазим децата. Първата е самодисциплината. Човек трябва да е дисциплиниран и да знае, че когато някой е болен, не трябва да ходи сред други хора, за да ги разболява. Дете, което е с изявени симптоми на вирусна инфекция, не бива насилствено да бъде връщано отново в детската градина, само и само за да се докаже не знам какво, не знам кой. Но въпросът е, че такова дете трябва да бъде извадено от колектива и да може да не разпространява вируса отново. Това е първото. Второто, хора, извеждайте си децата навън на открито, независимо от атмосферните условия, подходящо облечени, прекарвайте достатъчно дълго време навън на открито, защото това е най-естественият имуностимулант. Аз ви благодаря. Това е доктор Бисер Тодоров с няколко конкретни примера как бихме могли да запазим децата си да не се разболеят от грип, а да ги извеждаме на открито, да не ги държим дълго в затворени помещения и в никакъв случай да не бързаме да даваме медикаменти, ако лекарят не ги писал. Благодарим ти, Руми, за тази информация. Надявам се, тя да е била полезна и на вас, уважаеми зрители. А сега...